Капитане, какво е морето? Морето е зелено. Капитане, какво е морето? Морето е розово. Капитане, какво е морето, където сега сме на морето, какъв цвят е? Черно. Телефона чи. Ето. Пипнах го. Никол, не на маста с обувки. Капитане, какво е морето? Черно. Ето. Без телефона вече. Стената. Ами отивай да я пипниш. Тече ли ми време? Да. Капитане, какво е морето? Оранжево.